Are you ready? Good evening, ladies and gentlemen. Почвам, силва комато, влизам бързо като гол на вербато. Поглеждам наляво, маска в бяло и като цяло сготвено тяло. Никс е вътре в парчето, чувам си за гето момчето. Давай, танцувай с мен, аз на моите пенки за фен. Ще е горещо, не ми е смешно. Нещо гледаш ме зловещо, мисля, че подхождаш грешно. Не върви да се правиш на грозка, и си водка и водка и водка. Хайде моето тяло, твоето явно отново ми е мъжото. Хайде всички да танцуват с мен, хайде танцувай с мен, скъпо танцувай с мен. Във всеки момент ти искаш да си до мен, затова танцувай с мен, сега танцувай с мен. Now we're